без страх от осъждане или изоставяне. Знаеш ли колко мъже гледат в очите й, но никога наистина не я виждат? Ти се появяваш по различен начин, с намерение, с любопитство, с безкомпромисна неподвижност и отключваш нещо в нея, което е спяло години наред. По-възрастните жени са интуитивни. Тя ще усети, ако очите ти са тук, но умът ти е другаде. Тя ще усети, ако думите ти казват правилните неща, но душата ти се крие зад тях. Ако си тревожен, тя ще го усети. Ако си фалшив, тя ще го усети. И ако си цялостен, тя бързо ще се наклони към теб, защото й е писнало от половинчати мъже. Писнало й е от шум. Тя не иска съвършенство. Тя иска истинско. Въпросът е, можеш ли да й го дадеш? Пето. Тя може да помирише манипулацията и ще изчезне без дума. Нека те ударя с горчива истина. По-възрастните жени са приключили с играта на дама. Те са виждали всяка игра, всеки трик, всяко фалшиво дълбоко мъжко поведение по 10 пъти. Опиташ ли се да играеш с нея, тя няма да спори. Няма да те преследва. Просто ще изчезне. Защо? Защото тя не се опитва да те научи как да бъдеш мъж. Тя не е твоята рехабилитация. Тя не е твоят емоционален проект. По-възрастните жени не се хващат на манипулация. Те я изучават. Преминали са през нея, излекували са се от нея и сега имат нулева толерантност към нея. Казваш и това, което иска да чуе, за да я вкараш в леглото. Тя ще се усмихне, ще кимне, а след това ще изчезне като дим във вятъра. Защо? Защото не се вълнува от думи. Тя се вълнува от модели, от действия, от енергия. Искаш да я измамиш? Вече си 3 стъпки назад, защото тя не слуша какво казваш. Тя усеща как я караш да се чувства. Опитваш се да я подцениш. Тя засича твоята несигурност. Задържаш вниманието си, за да получиш контрол. Тя те определя като незрял. Опитваш се да създадеш фалшиво напрежение, за да повишиш привличането. Тя просто се прозява. Какво я кара да остане? Честност. Яснота. Силата да не играеш игри, защото си достатъчно уверен, за да бъдеш истински от сам. Тя не иска да декодира съобщенията ти. Тя иска мъж, който говори своята истина и може да приеме нейната. Така че, ако използваш тактики, за да се опиташ да я спечелиш, спри. Защото всеки път, когато се опитваш да контролираш ситуацията и показваш колко всъщност си извън контрол вътрешно. И ето изненадата. Ако се появиш без задни мисли, без да се нуждаеш от резултат, без да се опитваш да изкривиш нейното възприятие за теб, ще се откроиш като огън в тъмнината. Защото този тип мъж е рядък, магнетичен, незабравим и това е, което тя е чакала през цялото време. 6. Тя се възбужда от увереност, но се отблъсква от его. Нека да сме наясно с едно нещо. Увереността не е его. Ти влизаш шумно. Хвалиш се с постиженията си. Парадираш с работата си, колата си, мускулите си. Тя ще се усмихне учтиво, а след това мислено ще се изключи. Но ти влизаш спокоен, събран, с тихи очи, които казват: не се нуждае от внимание, за да знам стойността си. Това кара пулса и да се ускори. По-възрастните жени могат да усетят разликата между истинска увереност и несигурна арогантност за първите 5 секунди. Били са и с двата типа. Единият я изгражда. Другият се опитва да я събори. Увереността е мъж, който приема недостатъците си, който не се крие, който не се нуждае да печели всеки разговор. Егото е момче, което трябва да се доказва на всички в стаята, защото не вярва в себе си, когато е сам. Една по-възрастна жена. Тя не се интересува колко момичета си имал, колко вдигаш на лежанка или каква е титлата ти. Тя иска да знае, можеш ли да седиш с нея в тишина и пак да се чувстваш цял? Можеш ли да понесеш удар без да трепнеш? Можеш ли да чуеш не и да не се сринеш? Това е увереност. Това е сексапил и това е, което я кара да се връща. 7. Тя не се страхува от интимност. Тя я жадува. Мислиш, че е разочарована, затворена, трудно четима? Не, тя просто е уморена от фалшива интимност. Уморена от приказки в леглото, които не водят никъде. Уморена от емоционални връзки, които са просто стъпала към спалнята. Но когато срещне мъж, който наистина чувства нещо, който не се страхува от дълбочина, който я гледа в очите и не трепва, когато говори за миналото си, болката си, страстта си, тя светва. Тя се топи, защото по-възрастните жени са приключили с преструвките. Те не искат да играят роли емоционално. Те искат да се свържат. Когато й покажеш, че не се страхуваш от уязвимост, че си се борил с демоните си и си излязал по-силен, ти ставаш първият мъж, около когото тя може наистина да диша. И нека ти кажа нещо. Когато една жена се чувства емоционално сигурна, желанието й експлодира. Защитата й пада. Нейната нежност се